Момичета! Всички са хванали, гледай. Фрозен! Рапунцел! Баба, плати ме, кога защото няма място да снимам. Добре, ела снимай. Тото дядо Станко я е правил за това. Руми за котлона! Руми за котлона! Аз това на всички го разказвам. Вика, Румяно, може и такова. Мале, батко, как би съм се сътил? Ти какво знаеш? Те са просто на един акил, казвам. Айде! Нищо то ще разпали като духа. Пете само да не ти подпали цяло. Да мога да тръгна да по-силно. Не. Пускай го. Той сам ще тръгне нагоре. Може ли аз? Стане пани да нагоре си. Ой, като се напълни баба с такова ще тръгне. Обаче, значи да твърни бабе малко. Той ще пане да дърпа нагоре сам. Айде, не. Нещо тук бе, нещо. Отбе вятъра. Виждайте го. Пълни вятъра. Дали не знаете го? Той... Хайде, пускайте го. Чакай, знаете, малко. Мини на завета, мини на завета, го изгони, тогава ще не е. Не, мини на завет, на завет. Няма ти каша. Защото има вятър, баба. Тут беше малко надолу. Да тега да поеме, да поеме. Ето така да поеме. Много е красива къщичка. Много страхотна. И батко ли я направи? Да. Днеска, като ни е тръгнало така от кафе машината, Я му кажа едно стихотворение да спре. тук са неща. Вот се помни си го наведе долу. Стели студено ли че? Дядо, коли действо? Я пуснете вие. Шуме. Палим нещо в този вятър. Ами това не нека да запалим нека племни. Изчекайте да се напълни още. Той повече от това няма да напомня да ви кажа аз. Или ще Да, тръгне. Я го пусти. Тръгва ли нагоре? Ай, пускай го. Добре, ще отиде долу. Пускай го, дядо. Какво ще го? Запали нещо това не го. Пускай го, дядо. Леко. Пусни го, тати. Станимире, ео е тук отзад, бе. По-широко. Как имаме на улицата да го видим? Браво, браво. Не, той скача нагоре. Няма да го върне надолу. Отиде към Пловдив, като се преберем ще го видим. Той сега ще виж още нагоре се качи. Когато пуснеш 10 едновременно.
тихо време така Тихо отива време, нагоре. нагоре върви, Изчезва. ама до 10 до времето... Не, ма той сега се качи много нагоре. Петя винаги така сложно се подготвя. То трябва доста хора да се ангажират да ви фалят. Много лесно, като няма вятър. Още един как така искам. Няма вятър. Ето, няма вятър, работи.